Сега, дами и господа, специално за всички, които в петък вечер се радваха, кръщяха от радост, докато националният отбор по футбол побеждаваше човека с гела Кристиано Роналдо. Героят от мача с Португалия, кошмарът на човека с гела Кристиано Роналдо, Владислав Стоянов, в специално интервю пред Йордан Георгиев за 120 минути. Здравей, Данчо, да го анонсираме. Добър вечер, Светло, на теб и на нашите зрители. Мисля си, че в последно време България имаше нужда от един такъв матч. Абсолютно. Не само националния отбор, а като цяло и нацията. Абсолютно. Много малко са положителните герои в последно време. Но ти ми кажи, наистина ли Кристиано Роналдо е отказал да си размени фланелката? Това истина ли е? Отказали са, заяждали се по време на матча? Истината е, че колкото и да е голям Кристиано Роналдо, именно това го разделя в симпатиите на хората към него. Точно за това, може би, Лионел Меси е по-обичан в момента от Кристиано Роналдо. Ще чуем след малко какво споделя по този въпрос Владислав Стоянов, който останал неприятно изненадан от отношението на Кристиано Роналдо. Ама аз ги видях португалците, беше много интересно дали ще поздравят нашите. Те се прибраха като... И имало е футболисти, и то също много известни. Отново от Реал Мадрид, които са поздравили Владислав Стоянов. Ще разберем от самия него за тази среща. Но като цяло Кристиано Роналдо си Кристиано Роналдо. Да. В отношението и на терена, и извън него. Аз бях на метри от терена, видях колко ядосан, направо бесен беше Кристиано Роналдо. Отказа интервюта на всички, чакаха го фенове за автографи. Тяхната мечта не се сбъдна, подмина ги, влезе в автобуса. Въобще, унази вечер развалихме празника, като имаме предвид, че днес е Великден. Виж колко за португалците. Ама кой ни слуша нас? Кой ни слуша нас? Ако бях на място на Барселона, ти би ме подкрепил, мили приятелю, ако беше Лъчо Талев, да кажем, или там другите големи менеджери, веднага го взимам Стоянов и го изкарвам на всеки мач срещу Реал Мадрид. Ами, Роналдо няма гол да им кара. един от вицовете, анекдотите, които се появи след матча на Владислав Стоянов срещу Кристиано Роналдо, беше именно такъв, че ако в този момент Барселона вземе вратарят на Лудогорец, Реал Мадрид никога повече няма да спечели Класико. Точно така беше анекдота. Това ми е приятел да си говори. Дай да го чуем, Влади. Време е. Поздравления. Слушаме Владислав Стоянов. Невероятен интерес към теб. Успя ли въобще да спиш в последните 2 дни? Ами, наистина, интерес и медиен, и отделно приятели, и познати, и всички ми звънят, поздравяват ме. Нямаше много време за сън, но нормално е. Важното е, че успяхме да зарадваме хората и наистина еуфорията е доста голяма. Осъзнаваш ли, че стана един от малкото вратари в света, успяли да спрат Кристиано Роналдо? Много вицови колажи за съперничеството ти с великия португалец. Кои са най-точните според теб? Доста има, наистина, доста закачки, но лично на мен така най-смешното, което ми е, когато си гледа Фейсбука и съм изпратил покана за приятелство и почва да плаче. Това е, може би, един от колажите, които най-много така ме развеселиха. Докара ли до сълзи според теб Кристиано Роналдо? Ами, според мен беше доста изнервен след матча. Дори се прибра първи така разсърлено с обекалата, така че определено се радвам, че успях да го ядосам. Приемаш ли като надменно неговото отношение? Отказа да те поздрави при спасената дуспа, впоследствие отказа да си смените фанелките? Точно това си говорихме с един приятел, че малко надменно се държеше наистина и коментирахме, че ако е от по-старото поколение, може би щеше да дойде след матча да ми стисне ръката поне. Той не го направи. Това си е вече негово решение, но според мен футболист от неговия ранг можеше да дойде поне да ме поздрави. Ето, казвам го, след матча Пепе дойде и ме поздрави. Каза страхотен матч, нали? Пожелавам успех за напред. Камерите на стадиона уловиха какво казваш преди Роналдо да изпълни фал през първото полувреме. Това със сигурност не беше поздрав към него за католическия Великден. По-скоро се обръщах към Вели Попов, тъй като става фала и му казах, че положението не е добре с този фал. За мое щастие успях да хвана фала. Толкова ли страшен е Кристиано Роналдо, когато си срещу него на терена? Не, той, че не е страшен, не е, но тъй като вече бях играл срещу него на клубно ниво и знае какви фалове изпълнява и наистина като свираха фала, просто не ми беше добре, честно казвам. Това ли беше най-силният матч в кариерата на Владислав Стоянов? Мога да кажа, че определено е в топ 3. Точно това си коментирахме, че спомням си един матч, още бях в Шериф срещу Динамо Загреб и тогава след матча си мислех,
че такъв матч не мога да повторя. След това обаче дойде матча в Рим, който също го изиграх срещу Лацио супер силно. Казах, абсурд да повторя такъв матч. За мое щастие, пак изиграх много силен матч. Да се надяваме, че отново ще имам възможност да направя такъв матч напред. С този матч вдигна ли си цената, Владислав Стоянов? Ами това трябва да попитате ръководството на Лудогорец. Предполагам, че да. Има ли вече веднага след матча запитване към ръководството? Нямам представа. За сега нямам такава информация. Може някой да е реагирал мигновенно? Абсолютно, абсолютно. На кой искаш да благодариш в момента? Естествено, че на най-близките си хора. Това е жена ми Венера, която е винаги в добро и в лошо е до мен. Искам да й благодаря, винаги ме е подкрепила. Искам на моите родители и моите близки, които винаги са били до мен. Знаете, когато си на върха, всеки ти се обажда, всеки ти честити, всеки ти се прави на приятел, но аз много добре знам кои са ми приятелите, тъй като съм имал и тежки моменти и знам кои са били до мен. Какво се крие зад големия успех? Какъв беше пътят от родния Перник до участието в Шампионската лига с Лудогорец и, разбира се, паметния матч с Португалия? Със сигурност е имало и много трудни моменти. Пътят е доста дълъг и доста труден, макар че доста хора си мислят, че е лесно. Доста лишения са и доста страдания, но точно заради такива моменти, като матча с Португалия, всичко си заслужава. Преминах през доста и контузии и така нататък. Имам 6 операции, но точно заради такива моменти всичко това си заслужава. Най-тежкият момент? Имал съм тежки моменти, но може би най-тежкият момент беше, когато си чупих ръката. Още бях в Шериф, тъй като щупването беше доста сериозно и не се знаеше дали ще мога да продължа да играя. И предишното нещо, което попитах доктора, когато отидох в Германия на операция, дали ще мога да играя. Човека ме успокои, че няма да имам проблеми. За мое щастие така и се получи. Много разочарования и критики за националния отбор в последните години. Какво може да промени тази победа срещу Португалия? Първо, тази победа мисля, че ще даде така малко самочувствие на самите нас, на футболистите, тъй като аз смятам, че националният отбор има потенциал. С тези футболисти има потенциал, но знаете, нямахме резултати, постоянно се изливаха какви ли не лоши неща по футболистите, само глупости се пишеха и футболистите наистина бяхме малко така, колкото и да си перде, както се казва, малко или много това нещо ти влияе и смятам, че тази победа така ще даде самочувствие на футболистите да си повярват и че могат да направят нещо и се надявам така да продължим тази възходяща линия. Не се ли отдалечихме прекалено много от момента, в който националният отбор отново ще бъде гордостта на нацията? Както през незабравимата 1994 година. Доста хора още си живеят до 1994-та, ние не сме. Така че трябва малко да слезнем на земята. Виждате какво е състоянието и на вътрешното първенство. Виждате, че нямаме един стадион като хората. Така че трябва да сме малко по-реалисти и така да се даде малко повече карт бланш на тези футболисти и на треньорите, които работят. И смятам, че ако се даде това нужното спокойствие, националният отбор ще има успехи. Владо, благодаря ти и да знаеш, че имаш покана да гостуваш в студиото на 120 минути. Благодаря и аз, няма проблем. Ние благодарим. Очакваме Владо Стоянов, герой от матча с Португалия, когато съвсем скоро ще видим в главната роля на 120 минути. Сега